Гледам те в очите. Много си красива. Мога да те гледам цяла вечност. Не виждам външността ти, тя е в сиво. Гледам друго. Доброта, човечност. Гледам те в очите. Гледам и се чудя. Аз ли съм това красиво нещо вътре? Аз ли съм, ти ли си, кой от нас е лудия? Дали ще съм отново там и утре? Дали и утре ти ще си в очите ми? Или отново моите ще бъдат празни? Не знам за утре. Днес топтиш в гърдите ми. А мислите ми няма да ти кажа. Безобразни.